Здравейте! Правих си реклама. Просто телефона ми е с такава камера и затова това, което съм написала. Сега така, днес ще ви кажа моята тъчна родина, след като спра клипа на пауза, за да си оправя леглото. Здравейте! Така, обляках се, как вижда. Оправих си леглото и време за оправянето с опа. Така, само... ето я. Така, ето ме с новите миланчета, които щях да оставям вътре, но вчера забравих. Ето така. След като ще ми пречи горничката, ще остана с муските. Така, ето ме муската. И така ще ви започнем клипа. Така. Ще използвам така, първо ще се запретна ръкавите и ще си измерите. Това няма да ви трябва да ви гледате. Измиксли лицето и ръцете. И сега ще завършим с отличната работа. Така. Така да видите какво само ще сега ще ви кажа още какво крие вътре. Вътре има някакви джунджурики, това е правни. Слагала си хачета преди вътре, но за другото, аз го правя по-корането. Вътре има някакво кремче, може да си го видяхте го в клипчето за вечерна родина. Направих го преди няколко дни. Има малък гланц, но за сега няма да го изкарам, защото той е празен. Някаква смешна свещичка си нося вътре и това нещо. И ето сега ще изкарам най-важните неща, които са ми крема. С който ще мажа сутрин и вечер. Так. Не знам. Ето. Да знаете, ми е ужасно вкусно. Вкусно има количество хубаво. Така, няма да покажем как се махам, защото не е хубаво. Затова... Здравейте, вече съм се намазала с крема и лицето ми е като хлъзгава гъба. Сега прибираме крема и започваме с специалния ми гланц. Другия специален гланц, който ви показах. И да си разпалим. Ето, гланчето ми е на марката Сайдим. То се купува много, малко евтинчко е и си е комфортно, носи го. Дори на училище. Ето, намацах се и сигурно ви е мръзнало да гледате как съм замачал с това тъпчеви. Затова да започнем по секцията и да свършим клипа. Защото скоро ще се училище. Готово. И да ви хареса клипа. Абонирайте се за канала ми, дайте палчето нагоре и се надявам да ви е харесало, да ви е забавно и поне да ви е получително. Забравих да ви кажа на коя марка е този. Много хубаво ми се под крем. Не крем, а гланц. Той е на марката, не мога да я прочита, затова ето вижте, марка. Те са ефтинички, да си ги от баба и... Къде си го купи? Баба. И мисля, че са и абонирайте се за канала ми. Ще качвам видеа и обещавам
да са честни. Затова, че виждане, абонирайте се, дайте ещеш нагоре, как ви казах, и довиждане. Айде, благодаря. Добре, че го бях затворила като